Канелени руца без месене. Запазете си тази рецепта, защото е невероятно вкусна и супер лесна. Намерих всичко необходимо в Lidl. Продуктите са много базови, ще ги показвам в самата рецепта, но трябва да отбележим, че звездата тук е свежото тесто за пица. Започваме с плънката. За нея ще ни трябват 50 грама кафява захар и 50 грама разтопено масло. Към тях добавям и около 10 грама канела. Разбърквам всичко хубаво, за да се получи хомогенна смес и нея ще разпределим равномерно върху свежото тесто за пица. Правим еднакви по дебелина ивици и навиваме руцата по ето този начин. Ще ви покажа и едно трикче. Може да използвате конец за зъби или обикновен конец вместо нож, за да оформяте височината на вашите руца. Аз се старая те да бъдат високи, колкото е и съдчето, в което ще ги пека. Руцата заминават във фурната на 200 градуса за около 25 минути, докато станат златисти. Приготвяме и топинг за тях. Използвам малко по-малко от половината кутийка крем за мазане на пилос в комбинация с 25 грама разтопено масло и 35 грама пудра захар. Това са филирани бадеми, които ще запека в тигана, в който разтапях и маслото. Когато всичко е готово, разпределям равномерно топинга върху руцата и добавям запечените филирани бадеми. Това е невероятен тъч, не го пропускайте. Наливам си чаша горещ чай, който ще гарнирам с тези страхотни канелени руца. Бихте ли си ги направили?